Добър вечер, уважаеми зрители на Българската национална телевизия. В навечерието на Рождество Христово, в днешната празнична бъдни вечер, ще проследим заедно тържественото богослужение от Патриаршеската катедрала, храм-паметник Свети Александър Невски в София. В това богослужение, което традиционно се отслужва в всички храмове на Българската църква, ще вземе участие Негово Светейшество, българският патриарх Неофит, като предстоятел на своята патриаршеска катедрала. Богослужението в този величествен катедрален храм има особено тържествен характер. То представлява една празнична, рождественска, утринна служба. Има характера на едно традиционно бдение, което изразява надеждата, очакването на целия човешки род за раждането на Спасителя. В днешния ден и в днешната празнична вечер завършва и 40-дневният рождественски пост, който е установен от църквата като един специален духовен период за подготовка, благословено време за духовна подготовка, за посрещане на големия празник Рождество Христово. В това тържествено богослужение се включва традиционно един празничен концерт в началото на богослужебното последование. Празничен концерт, който възпроизвежда славословието и химните на ангелския хор, за който ни свидетелства свещеното писание при раждането на Спасителя в Витлеемската пещера. Ангелският хор, който е възгласял като славословие думите «Слава във висините Богу, на земята мир, между човеците благоволение». Тези думи «Слава вишних Богу» на църковно-славянски език са така използвани, често пъти ще ги чуем в празничното богослужение при различните славословия, химнографски, химнологични произведения, които са включени в това рождественско празнично богослужение. И с такова песнопение, изпълнено от църковния хор, смесения църковен хор при Патриаршеската катедрала, храм-паметника Александър Невски, ще започне и днешното тържествено богослужение. Както винаги в този празничен момент и Българската национална телевизия излъчва това рождественско богослужение днес за бъдни вечер и в утрешния ден Светата Божествена литургия, Рождественската тържествена литургия. В този момент за първи път Българската национална телевизия предоставя своя сигнал и за излъчване от официалната страница във Фейсбук на Българската православна църква, на Българската патриаршия. Както знаете, през тази година, 2020 година, поради извънредната епидемиологична обстановка, Светия Синод още през пролета, в навечерието на Великденските празници, даде благословение за едно по-засилено присъствие на богослужението в интернет, в дигиталното пространство, като мярка за ограничаване от една страна на физическото присъствие на вярващи в храма, а от друга страна за популяризиране на тържествените
богослужения и в дигиталното пространство. От тази година, от празниците Цветница и Възкресение Христово, Българската национална телевизия излъчва тези богослужения и с жестомимичен превод, което също е в подкрепа на разширяване на аудиторията и за да може посланията от християнските празници и богослужения да достигнат до повече наши сънародници, да може повече хора да се приобщат към молитвения, богослужебния и духовния живот на църквата. В днешното празнично вечерно богослужение ще чуем и евангелското четиво, което е установено за днешния ден. Евангелието според Матей от 1 глава от 18 до 25 стих, където е повествованието за раждането на Спасителя и Светото семейство. А след това ще чуем и рождественското слово на Негово Светейшество, българския патриарх Неофит. Виждаме в момента началото на празничното богослужение. Концерт Слава Вишних Богу в изпълнение на църковния хор под диригентството на доцент Димитър Димитров.
Песнопението, което чуваме в изпълнение на църковния хор Слава Вишних Богу, е от руският композитор Дмитрий Бортнянски, един от големите композитори на източно-православна църковна музика. Слава във висините Богу и на земята мир между човеците благоволение! Слава във висините Богу и на земята мир между човеците благоволение! Слава във висините Богу и на земята мир между човеците благоволение! Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвестят хвала на Тебе! Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвестят хвала на Тебе! Боже, Ти си Бог мой! Тебе търся от ранни зори! За Тебе жадува душата ми! За Тебе чезне плътта ми! Земя пуста и съхнала и безводна! За да видя Твоята сила и Твоята слава, както Те видях в светилището, защото Твоята милост е по-добра от живота. Устата ми ще Те възхвалят, тъй ще Те благославям живота си, в Твое име ще дигна ръцете си. Като сластина и издървено масло се насища душата ми и с радост Те възхваляват устата ми, когато си спомня на любовта си. Чуваме шесто псалмие. Защото Ти си моя помощ и под сянката на Твоите криле ще се зарадвам. Към Тебе се привързва душата ми, Твоята десница ме поддържа. А ония, които търсят да погубят душата ми, ще слязат земната преизподня, ще бъдат поразени със силата на меча, ще станат плячка на лисиците, а царят ще се зарадва в Бога. Ще бъде възхвален всеки, който се кълне в Него, защото ще се затворят устата на уния, които говорят неправда. Размислям за Тебе през нощните стражи, защото Ти си моя помощ и под сянката на Твоите криле ще се зарадвам. Към Тебе се привързва душата ми, Твоята десница ме поддържа. Слава Отцу и Сино и Святому Духу и нини и присно и во веки веков. Амин. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже! Алилуя, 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 слава Тебе, Боже! Алилуя, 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 слава Тебе, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Слава Отцу и Сино и Святому Духу и нини и присно и во веки веков. Амин. Благославай душу моя Господа и цялата моя вътрешност да благославя Неговото свято име. Благославай душу моя Господа и не забравяй ни едно от Неговите благодеяния. Той прощава всички Твои беззакония, изцелява всички Твои недъзи, избави от гроб Твоя живот, увенчава Те с милост и щедрости, насища с блага Твоето желание, подновява се като на орел Твоята младост. Господ дава правда и съд на всички обидени. Той показа своите пътища Моисею, на Израилевите синове своите дела. Щедър и милостив е Господ, дълго търпелив и многомилостив. Той не се гниви до край, нито се вечно сърди. Той ни ни стори според нашите беззакония и ни ни въздаде според нашите грехове. Защото колкото е високо небето над земята, толкова е велика милостта на Господа към ония, които се боят от Него. Колкото е далече изток от запад, толкова отдалечил Той от нас нашите беззакония. Както баща милува синове, тъй Господ милува ония, които му се боят, защото Той знае нашия състав. Помни, че ние сме пръст. Дните на човека са като трева, като полски цвят. Тъй цъфти той, понесе се над него вятърът и няма го, и мястото му вече го не познава. А милостта на Господа е от века и до века към ония, които му се боят, и правдата му е върху синовете на синовете, които пазят завета му и помнят заповедите му, за да ги изпълняват. Господ е поставил своя престол на небесата и царството му всичко обладава. Благославайте Господа, всички ангели Негови крепки по сила, които изпълнявате Неговата дума, като слушате гласа на Словото му.
Благославайте, Господа, всички Негови воинства, Негови служители, които изпълнявате волята Му. Благославайте, Господа, всички Негови дела, всички места на Неговото владичество. Благославай, душо моя, Господа, слава Отцу и Сину и Святому Духу и нини и присно и вовеки веков. Амин. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже! Алилуя, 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 слава Тебе, Боже! Алилуя, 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 слава Тебе, Боже! Упование наше, Господи, слава Тебе! Чухме два от старозаветните псалома, които се изпълняват в така нареченото шестопсалмие, в утринното богослужение. Освещни мире и спасени душ наши, Господу помолим се. Сега чуваме ектениите, изпълнявани от дяконите по време на богослужението. Господу помолим се. О святым храме всем и с верою благоговением и страхом Божьим входящих вонь, Господу помолим се. Святейшим Отце нашим Неофите, Патриархом Богослав Синодом, честне презвитерстве во Христе диаконстве, всем крещи люди Господу помолим все. О благочестивым и православным българским народе, и о Христу любим Его воинстве, Господу помолим все. Опособити, покорити под ноги всякого врага и супостата, Господу помолим все. Ограде всем всяком граде в стране веру и живущих в них, Господу помолим со. В тези ектени църквата се моли за всички нуждаещи се от Божията подкрепа хора. О благорастворени воздухов и извили плодов земних и временних мирних, Господу помолим со. За благословение на земните плодове и всички необходими блага, идващи от Бога за всички. Отплавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, пленених и спасени их, Господу помолим все. За всички, които боледуват, които са на път или които са в някакво пленение, намират се в ограничение на тяхната свобода. Гласа нашего изцелити болезни смертния, поддържащия нас и потоки беззакония, смутившия нас и сушити, Господу помолим се. А сега чуваме и извънредните ектени, включени от Светия Синод заради епидемията през тази година. Скоро изяти нас от сетей смертни и от болезней адових избавити, Господу помолим я. Чуваме тези специални молитви за избавление от епидемията на целия български народ. Коеже милостивно продължити рабом своим покаяния время и не безгодно, яко неплодною смоковницу посещи, но благосердием окопати милосердие росою напоити, плодов покаяния и обращения нашего человеколюбно еще ожидая, Господу помолим се.
Тези молитви през цялата година по благословение и решение на Светия Синод се произнасят във всички храмове. О, избавите си нам от всякия скорби, гнева, беди и нужди, Господу помолим си. Си помилуй и сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвятую, пречистую, преблагословеною, славною владичицу нашу Богородицу і присно Деву Марію, со всеми святими пом'янувши самі себе і друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко подобает Тебе всякая слава, чест и поклонение Отцу и Сину и Святому Духу, нині і присно, і в веки веков. О Господь, яви се нам, благословен гради во ім'я Господне. Исповедайте се, Господи, в Якова, Якова веки милости го. Обіщече, обідошем я іменем Господне, против як ся і роду живота і повернева Господня. Камене Божі не брегоше жіжності сей бісво главу оклом. Бог Господ яви се нам, благословен гради во имя Господне. С тези тържествени химни също се възвестява идването на Сина Божий, нашия Господ Исус Христос, който заради нас, човеците и нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Светия Дух и Дева Мария и стана човек. Това велико таинство на благочестието е в основата на празнуваното събитие и на радостта на църквата и на вярващите християни. Виждаме иконата на Рождество Христово, която изобразява това събитие. Витлеемската пещера. Пещерата в града Давидов, Витлеем, където светото семейство пристига заради преброяването в Римската империя, обявено от император Октавиан Август. От града Назарет в Галилея, праведния Йосиф и света Дева Мария пристигат в Давидовия град, откъдето е техния происход, тъй като според своето родословие Исус Христос е наследник на цар Давид. Единно и неслияне Тройци Божество, просия благодат Твоя в мир се петая, тем непрестанно вопием, радуй се, чистая Дево Мати, слава Отцу и Сину и Святому Духу. Затова и винаги църквата възпява делото на Света Богородица, чрез чието съгласие да стане майка на Сина Божий, се извършва този Божий план за спасението на човешкия род. Затова и в символа на вярата църквата изповядва тази истина, че Сина Божий стана човек, като се въплати от Светия Дух и Дева Мария заради нас, човеците, и нашето спасение. Тази истина е в основата на целия този праздник, на това радостно, тържествено, трепетно празнуване и очакване. Придите, видим верник, де роди се Христос, последуем проче, а може иде звезда с волкви, восточни царие Божи ангели поют непрестанно тамо, пастири е сверяят песен достойнио, слава вишних глаголеще днес вер тебе, рочемося,
от Деви Богородице Витлееме и Одейстем. Пак и пак и миром Господу помолим се. И в тези думи на църковно-славянски език чухме точно тази изповед на вярата. Се помилуй и съхрани нас, Боже, Твоею благодатио. Пресветою, пречистою, преблагословеною, славою Владичицу нашу Богородицу, Преснодеву Марию, за всеми святими, поменувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Във всичките тези празнични химни славословия църквата ни призовава и ние, като витлемските пастири, да се поклоним на Богомладенеца. Благослови си царство Твое, Отца и Сина и Святаго Духа, нини и присно, и во веки веков. Да последваме Витлемската звезда като мъдреците от изтока, за да се поклоним и ние на Богомладенеца в Витлемската пещера. Да възгласяме и да възпяваме заедно с ангелския хор и в сърдечна чистота, като витлемските пастири да принесем своето сърдечно поклонение, благодарност и с радостни възгласи да участваме в ангелския хор. Виждаме Негово Светейшество заедно с другите духовници, епископ Поликарп и мелнишки епископ Герасим, двамата архиереи, които участват в съслужение с Негово Светейшество, заедно с свещеници и дякони, архимандрит Василий, протосингел на Софийската митрополия, храмовото свещенство и други духовници заедно в тази тържествена процесия до иконата, празничната икона, която е поставена в този момент в центъра на храма, иконата на Рождество Христово, където Негово Светейшество ще се поклони и ще даде своето благословение на събралия се Божий народ в храма. Виждаме празничната икона, поставена за поклонение и украсена по подобаващ начин, както е в традицията на църквата. На православната икона и въобще на православната иконография на Рождество Христово се изобразяват всичките тези събития, които ще чуем и в евангелските разкази, в евангелския разказ за раждането на Спасителя. От четиримата евангелисти, само евангелист Матей и евангелист Лука включват в своето повествование събитията, свързани с Рождество Христово. Като двамата евангелисти излагат различни подробности, различни детайли от тези исторически събития. От тях разбираме времето и мястото, че по времето на голямото преброяване в Римската империя, при управлението на император Октавиан Август, се е извършило и това спасително събитие, което е било обещано на прародителите още в старозаветни времена. Непосредствено след грехопадението на прародителите Адам и Ева, Бог е дал своето обещание, че от семето на жената ще произлезе Спасителят,
и след това в всички пророчества в Стария Завет тази месианска идея и тази месианска надежда остава винаги като една пътеводна звезда за старозаветното човечество. Едно Божие обещание, Божий промислителен и спасителен план, който се осъществява в тези дни на Кесаря Августа, както казва евангелист Лука, когато в Юдея управляваше Ирод Велики, който, научавайки от тримата мъдреци новината, радостната вест за родилия се юдейски цар, ще се опита да извърши своето пъклено дело и да лиши от живот младенеца. Така че всички тези драматични събития са ни разказани в Евангелието, а църквата в своите песнопения и в своите поучения ни благовести и разкрива духовния смисъл, божествения замисъл на Твореца и изпълнението чрез така нареченото домостроителство на Сина Божий, боговъплъщението, въчовечаването на Сина Божий, идването му тук на земята, за да стане човек, да възприеме човешката природа и като нов Адам да я възвърне в пълно благодатно общение с Бога, за да дарува по този начин спасение и избавление от властта на греха и да възвърне благодатната сила на спасението чрез вярата, надеждата и любовта, да може целият човешки род да бъде отново възвърнат към благодата на Небесния Отец. Яко святи си Боже наш, и во святих почиваеши, и Тебе слава воссилае, Отцу и Сину и Святому Духу, нини и присно, и во веки веков. Евангелското повествование. Негово Светейшество ще прочете евангелското повествование за днешния ден. За това тържествено богослужение. Евангелието според Матей, първа глава от 18 до 25 стих. Да внимаваме! А рождението на Исуса Христа стана тъй, след сгодяване на майка му Мария за Йосифа, преди още да бяха те се събрали, оказа се, че тя е непразна от Духа Святаго, а Йосиф, мъж и, понеже беше праведен и не желаеше да я осрами, поиска тайно да я напусне. Но когато намисли това, ето ангел Господен му се яви на сане и каза: Йосиф е син Давидов, не бой се да приемеш Мария, жена си, защото заченалото се в нея е от Духа Святаго.
тя ще роди син и ще му наречеш името Иисус, защото той ще спаси народа си от греховете му. А всичко това стана, за да се сбъдне реченото от Господа чрез пророка, който каза: ето, девицата ще зачене в утробата си и ще роди син и ще му нарекат името Емануил, което ще рече: с нас е Бог. Като стана от сън, Йосиф направи, както му бе заповядал ангелът, и прие жена си. И не познаваше я, докле тя роди своя първороден син. И той му нарече името Иисус. Чухме евангелския разказ. Който разбираме, че името на нашия Господ Иисус Христос е разкрито на праведния Йосиф. Името Иисус, което означава Господ спасява, Йешуа или Йехошуа на еврейски и арамейски език. И самия земен баща на Иисус Христос, праведният Йосиф, се е удостоил с това откровение да получи името, което и след това като негов земен баща е дал на Спасителя. Знаем, че името Христос означава на гръцки език помазаник или месия. Тоест и в самото име на Сина Божий, Господ Иисус Христос, се съдържа това божествено служение и Божие определение да бъде той спасител, който да спаси човешкия род от греховете му. Църквата всъщност в тази бъдни вечер ни разкрива благовестието за сбъдването, затова и нашия народ е нарекал празника Бъдни вечер, защото с тези събития са се сбъднали Божиите обещания, дадени на древното човечество. И наистина се е случило това изкупително и спасително дело. Слава вишних Богу на земли мир, днес восприемлет Витлееме седящего Христосо Отцем, днес ангели младенца, рожденного боголепно славословят. Слава вишних Богу и на земли мир в человеце благоволение. Ще чуем патриаршеското слово за Рождество Христово. Ваши преосвещенства, боголюбиви отци, обични в Господа, братя и сестри, в очакване на Рождество Христово, Божият храм и тази година ни призовава към молитва и благодарение за радостната вест, съгряваща вече 2000 години човешките сърца. Днес ви се роди в града Давидов Спасител, който е Христос Господ. Така е благовестил някога пред витлеемските пастири ангелът Господен. Същото дивно благовестие чуваме и празнуваме и ние днес в светлата нощ на Рождеството и в радостта си възкликваме, тържествувайки: Твоето Рождество, Христе Боже наш, озари света със светлината на познанието. Колко много ни е открито в това кратко славословие от богослужението на нашата Света Църква. Колко много спасителни за нас истини са събрани тук. На първо място е уверението, че Иисус Христос е наш Бог, не някой от многобройните духовни учители на човечеството, а сам Бог в лицето на Своя единороден Син слиза от небесата, за да се роди като човек и по този начин да положи началото на богочовешкото дело на нашето спасение на благоприятната Господня година. На второ място църковното песнопение ни припомня, че слизането на земята на Божия Син е събитие с действително космични измерения. Раждането на Исус Христос озарява целия свят
защото Бог се въплащава за всеки и за всички. И това е събитие, което засяга цялото творение. Синът Божий влиза в света на човеците като Спасител, но не за един или единствен народ или заради конкретни свои избраници, а за всички нас, защото всички сме призвани да бъдем участници в Божественото естество и съучастници в Възкресението. Накрая, но не по-малко важно, в този светъл химн на Рождеството ясно чуваме и уверението, че в Христа за нас е открита светлината на познанието. А това означава, че в Него, в богочовешката личност на Спасителя, Бог ни се е открил в онази максимално висока степен, която е достъпна за нас като човеци. Че в Христа и Исуса имаме пълнотата на Божественото откровение, както свидетелства и апостолът на народите, когато казва, че в Него телесно обитава всичката пълнота на Божеството. Ето защо, възлюбени, нека в тази толкова свята и радостна нощ на очакването на Божия Син, в единомислие да се присъединим към това вселенско тържество и заедно с ангелското воинство и с цялата Христова църква да кажем слава в висините Богу и на земята мир между човеците благоволение. Нека нищо да не смущава радостта ни днес, защото в тази пресветла нощ изгрява надежда за целия човешки род. Нека временните трудности и изпитания не подкопават вярата ни, но да преминаваме през тях с твърдост и с благодарност към Бога за всичко, с кротост и смирение пред Божията воля, защото живеем ли или умираме, Господни сме. Благодатта и мирът на раждащия се днес Богочовек, Господ Исус Христос, да бъдат със всички нас. Благословена да бъде празничната трапеза на бъдни вечер във всеки дом. Честито Рождество Христово! Чухме патриаршеското слово и благословение към всички българи, към всички семейства у нас и по света, които честват днешния радостен християнски празник. Раждането на Спасителя озари света с познанието на истината, с богопознанието, както се пее в рождественския химн, защото с идването на Сина Божий ни се разкрива истината и за Бога, и за човека едновременно. Подвиси рок, християн православник, и ни спасти на ни милости Твоя, богатия молитва ми. Се пречисти, Владице нашия, Богородице и Присно Деви Мария, сила и честнаго и животворящого креста, престател свих честних небесних сил безплотних, молитвами честнаго славного пророка, предтечи и крестителя Иоанна, святих славних и всехвалних апостол и живот святих отец наших и вселенски и велики учители и святей Василия Великого, Григория Богослова и Иоанна Златоустаго, и живот святих отца нашего Николая архиепископа Меликийского чудотворца, и живот святих отец наших кръвноапостолник Сава Болгарских просветителей Методия Кирила и святих учеников их Климента и Новомокрески чудотворцев, Сави Горазда и Ангелария, святаго благоверного царя Бориса, преподобного отца нашего Иоанна чудотворца, преподобник и богоносник отец наших, Гаврила Лесненского, Йокима Осоговского, Прохора Пшинского,
Теодосия Тернерского и Паисия Хилендарского, святых славных и благоповедных мучеников, Георгия Победоносца и Дмитрия Мироточивого, святых мучеников Георгия Николая, Георгия и Константина Софийских, преподобных и богоносных отец наших, святых и праведных богоотец Иоакима и Анни, ижи помнят совершоем и всех святых молим Тя многомилостиве Господи, услыши нас грешных молящихся Тебе и помни. Чухме тази усърдна молитва, усилна молитва, в която нашето прошение към Бога е отправено и като възпоменаване на всички големи църковни учители, светители и всички български светци като небесни покровители и застъпници за българския народ пред Божия престол. Сега чуваме отново рождественският химн Христос се ражда, славете го. Христос дойде на земята, вие се възнесете. Паки, паки, миром Господу помолим ся. Отново чуваме ектения в изпълнение на дякона. Господи, спаси, помилуй, съхрани нас, Боже, Твое благодатио. Пресветлою, пречистою, преблагословеною, славною Владичицу нашу, Богородицу и Пресну Деву Марию, со всеми святими помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предади. Диво си Царвия и спас душ наших и Тебе слава воссилаем, Отцу и Сину и Святому Духу нині присни во веки веков. Виждаме как различните молитвени възгласи в Светия алтар се произнасят от съслужащите свещеници, които се редуват в своето участие в молитвеното последование заедно с църковния хор, който изпълнява празничните песнопения, химни и славословия за Рождество Христово и като един отглас от ангелските песнопения. В Православната църква това песенно богослужение, това участие на песнопенията идва точно от ангелския хор на Рождество Христово и от традицията на Древната църква да се изпълняват псалмопенията от Давидовия псалтир,
И сега ще чуем и химна в прослава на Света Богородица. Която винаги в молитвословията на църквата се прославя като Божия майка. Като света дева, която е запазила чистотата и красотата на своето девство и преди, и по време, и след раждането на Спасителя. Това е едно уникално величие, отразяващо ролята и мястото на Света Богородица в Божествения план за спасението на света, а именно да се удостои да стане майка на Сина Божий и да роди Сина Божий, който чрез нейното съгласие за участието в това спасително дело става и Син човешки. И така църквата ни учи, че Синът Божий стана Син човешки, за да може да даде възможност на синовете човешки да станат синове Божии, т.е. да се възвърнат към своето велико достоинство, което Творецът им е дал. Достоинство да бъдат сътворени по Божия образ, но и да постигнат Божието подобие чрез добри дела, чрез усъвършенстване в духовните добродетели и най-вече чрез пребъдването в Божията любов. Любовта към Бога и любовта към ближните. Затова и църквата в тези рождественски дни, в своето учение, проповед и нравствено наставление ни припомня винаги, че светото семейство се приотива в Витлеемската пещера, защото нямаше място в страноприемниците в града Давидов, в Витлеем. Така че и всички ние трябва по примера на Спасителя да подкрепяме най-слабите, тези, които са странници, които са лишени от земните блага, за да можем да послужим на Бога и на ближните с милосърдни дела. Отново чуваме ектения. Заступи, спаси, помилуй, съхрани нас, Боже! В тези ектении църквата отправя молитва за всички нуждаещи се, за болните, слабите, боледуващите. Тези ектени и църквата ни учи кои са най-важните духовни блага за нас самите в нашия живот и как да отдаваме почет на Бога и да преминем по пътя на спасението. Всяко е дихание да хвали Господа. И това песнопение в момента изпълнява църковния хор. Всичките тези църковни песнопения се основават върху Давидовия псалтир. Много от молитвените поетични слова, които чухме и в началото в двата псалома, изграждат съдържанието и духа на молитвите на църквата. Едно едновременно покайно,
но и радостно настроение на славословие, на благодарност към Бога. Слава Тебе, показавшему нам все. Чуваме отново ангелския химн. Слава във висините на Бога, на земята мир, между човеците благоволение. Тези думи всъщност възвестяват новата християнска ера, новата епоха на спасението, която трябва да се изразява именно в това триединство. Прослава на Бога във висините, на земята мир и между човеците благоволение. Между тези три духовни блага, като човешки усилия, но и като Божие благословение, има дълбока връзка. Защото истинската прослава на Бога или истинската религия, религиозното преклонение не може да бъде свързано с връжда на земята. Трябва винаги да носи мир. А мира на земята винаги зависи от благоволението, от добронамереността на хората. Защото ако между хората няма добронамереност, тогава ще има връжда. Тогава няма да има и мир между човеците. Това се отнася за междучовешките отношения, за отношенията в семейството, в обществото и в международните отношения. Затова и Христос и християнството ни донасят една нова епоха на мир, на умиротворяване, тъй като и сам Господ извършва чрез своето изкупително дело помирение между човека и Бога, освобождаване от властта на греха, възстановяване на Божията правда и даруване на благодатни сили за спасение, за извършване на истинско добро. Песнопенията, които изпълняват църковния хор, са изключително тържествени, сложни по своята композиция. Обикновено те са творби на най-големите църковни композитори в своя репертуар. Църковния хор на храм паметника Александър Невски изпълнява творби на много руски композитори, с това се изразява и почита към руските войни, в чест на които на техния подвиг е построен от българския народ този величествен патриаршески храм-паметник. И затова още от самото начало на неговото построяване и освещаване в традицията на този храм е богослужение с участие и изпълнение на църковните песнопения от голям смесен хор, който е и най-представителният църковен хор на българската църква. Изключително професионален хор. С много дълга история, традиция и много църковни и други културни прояви, награди, участие в международни фестивали за църковна и хорова музика, ръководен от маестро Димитър Димитров, един изключително добър църковен музикант, музикоучител, преподавател в Духовната академия и Богословския факултет, дългогодишен специалист по църковна музика, източна и хорова, многогласна, западна църковна музика.
чуваме сега изпълнение на Свети Боже, Свети крепости, безсмертни, помилуй нас, пресвято е. Отново като отглас на ангелските хорове. Ангелското хорово славословие и хваление, песнопение, което при Витлеемската пещера са чули пастирите, които са дошли да се поклонят пред младенеца Христос. Премудрост! Благослови! Син благословен Христос, Бог наш, всегда ныне и присно, и во веки Богородица. Чуваме заключителните благословения, които произнася епископ Поликарп. С тези заключителни молитвословия и благословения завършва и празничното богослужение за Бъдни вечер. В утрешния ден отново ще проследим заедно тържествената Света Божествена рождественска литургия. Останете с програмата на БНТ. Тази вечер след централната емисия на БНТ ще чуем и рождественското обращение на Негово Светейшество, българския патриарх. Честит празник!